Двамата е толкова повече. Да. Да. Какво да бъде за вас? Нещо бързо да играете. Играем ли се? Искате ли да става? Да или не? Айде, един кючек специално. Само ти си забавна, всичките са за бърза. Айде, един кючек специално за маса номер 105. Чурбаджийката специално! Танцуващите. Ай, сега отиваме при бате Васко Балалайко. Кристияне, трябва да дойдеш тук при мене, защото батко ми харесва едни по-специални песни. За Айка Марга и за бате Васко Балалайко. Значи от бате Васко и от Кака Марга специално за абитурента, за Васко, за неговите родители, за всички гости, които са го уважили, пожелават на Васко попътен вятър, да е жив и здрави, всичко най-хубаво. Обичам те. Да. Нова. Айде. Една песен нова на Емир Хабибович. Айде ощи на един танц. Я. Си. От Рико Бет за вас. От оркестъра за вас. Е този поздрав. Опа! И от бате Лазар специално за Кака Марга и за бате Васко Балалайко. Нищо više nije kao pre, ovaj život s nama igra se, da li satano oko gubi sjaj, ova ljubav nema sreća kraj. Ti ne voliš me, znam,
sada sam ti ja samo navika. Ja otišao bih, ja ostavio sve, ali još volim te. Ja otišao bih, ja ostavio sve, ali još volim te. Поздравете от оркестъра за Бате Васко Балалайко, за неговото прекрасно семейство. От мене за Марга специално. Nemam dane, srce bidico, sve je prošlo, nema ponovo. Da preživim Bože snagi da, ova ljubav nema srećan kraj. Ti ne voliš me, znam, sada sam ti ja samo navika. Ja otišao bih, ja ostavio sve, ali još volim te. Ja otišao bih, ja ostavio sve, ali još volim te. Върпа за нейните деца, за комшията, за Боби, за двете деца, на които бате Лазар е кръстник, да са живи и здрави, и въобще за цялата компания, че освети се поздравени. Какво да бъде за вас? Айде, много ми е год. Специално за тази компания. Да, айде на дансинга! Ей, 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 ей! Имам аз за тебе красива кукла Барби, една имаше ми и в Дубай ме заведи. Искам да те имам, ти ме правиш уда-уда, примиждата за тебе, за съм толкова. Имам аз за тебе красива кукла Барби, една имаше ми и в Дубай ме заведи. Искам да те имам, ти ме правиш уда-уда, примиждата за тебе, за съм толкова възбуда. Възбуда, колко ми е год. Чукар майге. Много ми е год. Чоки земана. Яса! Най-хубавото момче.
имам аз за тебе красива кукла Барби. Елай ме вземи в дуба ме заведи. Искам да те имам, ти ме правиш уда-уда. При мисълта за тебе съм толкова. Имам аз за тебе красива кукла Барби. Елай ме вземи в дуба ме заведи. Искам да те имам, ти ме правиш уда-уда. При мисълта за тебе съм толкова. Господа! Много ми е гол. Айде, младежи, слаби сте, да чуя. Карманге! Кой каза? Едно, силно! Супер се! И само за Ботевград! Овча майко! Лачо лакета! Днеска лачо! За шефовете! От Георги Борито за шефа и за шефката! И търце! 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 Яша! Много ми е год! Браво на всички на Dancing Gas! Рекотни сте! Добре, окей. По един поздрав минаваме всяка една маса. Да. Значи това е поздрав от Бате Лазар. Тия поздрави, които ги правиме на компания по едно поздравче, сега наред са младежите. Много специален поздрав от таткото на абитурента. Приготвяш ли се за припева? Добре. За всички младежи, специално за вас, поздрав е от Бате Лазар и от Васко. Хайде отново, заповядайте на дансинга. Пожелание на Васко, момчета, селфи. Айде, младежи, готови ли сте? Телефоните на припева трябва да изригнат, да знаете. Айде, всички наредете се, вие сте. Ей! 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 VIP Tula, Parenza Perdosia, forse stato che era, che richiamare carriera. VIP Tula, Parenza Perdosia, forse stato che era, che richiamare carriera. Zakoni sia, desni chiesa, sa bombardire. Айде ръцете горе на всички да видя. Селфи, селфи, tu che ria, con rasota na tusikinia, como reparti chi discoteca, tu stili sarenghe sikoya. Ah, selfie, selfie, tu che ria, con rasota na tusikinia, como reparti chi discoteca, tu stili sarenghe sikoya. Айде, младежи, кой каза едно, две, три, четири.
свеке. Prešuto manikeni, tu si ja slatko vraveri. A čekere na starego, Facebook te nevestike. Prešuto manikeni, tu si ja slatko vraveri. Zakoni si ja, te slikenca, sa bombardirija. Selfie, selfie, tu kjerija, razvotana tu si kideja. Amore party di discoteca, tu stile sareghe secoia. A selfie, selfie, tu kjerija, razvotana tu si kideja. Amore party di discoteca, tu stile sareghe secoia. Ajde mladežine, kada se? Hej, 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 hej. Samo za Vasko! Zakoni si ja, te slikenca, sa bombardirija. Selfie, selfie, tu kjerija, razvotana tu si kideja. Amore party di discoteca, tu stile sareghe secoia. A selfie, selfie, tu kjerija, razvotana tu si kideja. Amore party di discoteca, tu stile sareghe secoia. A selfie, selfie. Браво, младежи! Така. Има едно обещание. Повтарям, което ми каже бат Лазар. Миналия път, когато бяхме, т.е. на 6 май, когато бяхме при Гошко на 5, извинявам се, имаше пак абитуренски бал на Гошко. Васко беше с счупен крак. Имаше гипс. Айде сега, тарам-тарададам. Значи, от миналия бал, Георги Бурето обеща, че на бала на Васко ще играе заедно с него. Бате Алоша ще свири, Георги Бурето и Васко ще играят кючек. А сега, айде! Да видим кой е по-добър. Поздравей за тебе, специално от Георги. Да. Репетирайте тук, репетирайте. Айде, Алоша! Идай! Се! Я саме буре, мудар! Обаче бурето е по-добър. Айде да видя. Айде, младежите! Айде сега желанието на дядото и Георги Бурето да свири
и да играе. Ама направи уния твоите въртележки. Хайде! Ей! Ей! Втори глас с барета Георги направи втори глас. Хайде, Маркине, играй по-бързо! Браво на всички играчи, браво на всички на дансинга. Хайде да си седнат по местата всичките. Продължаваме с поздравите по масите. Бате Лазар поздравява всяка една маса за това, че са уважили неговият син. Да. Да. Семейство Вескови. Вескови. За Веско, за Веса, за нашите приятели специално. За Лало и за неговата съпруга. За Галини за неговата съпруга. За чичата Сашко специално. И за гостите от София. За цялата компания да се чувстват поздравени. Наски е специално за тебе. За Павката и за Миглена. И за Оки. За Аки, извинявам се. Какво да бъде вашето желание? Маса номер 246. Добре. Значи, тук на тази компания имаме право на 2 поздрава. Кой избира единия поздрав и кой избира другия? Да знам към кого да се обърне. Кой кючек? Лондон. Значи ти си другата половина от масата. Чакай. Те са първата. Да. Така казват, така казват. До. Камеро мален Опапка пенела
Gilaben na očame Orikomben Andum potekran Haydi babka gilabama tuke Oromate şunena Oromate şunena За колежката Габи специално и за Росидо. Ea șapapca mă brau E tu ce te la pama E tu ce te la pam Mama, mama, mama Хайде, Веске, губиш се. Се обличай, че и на мен ми е жега. Свалям колата се. Hakika ginamam E pamka serumanim Lesenerom na kero Ate cinamam Avilo romanim O alosa Ai manje te basade que te da tanto Lele te basade Hop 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 Kelena, o barbane, Piena, o surane. Kelena, o barbane, Piena, o surane. Yaşa batelo se yaşa. Orikomben başanema Koda buna Oy kekenema Kekenema Orikomben teomadana Браво на компанията! Същия поздрав продължавам специално за Лео Манекена, за неговата съпруга, за Веско Манекена, за неговата съпруга, за Гаро Попаро, за съпругата му, за Станислав, за нашия приятел, Фавката, гостите от София, специално. Айде, още един поздрав специално за компанията, казахме 2 поздрава. Продължавай. Уататитата, уататитата Уататитата, уататитата, уататитата Уататитата, уататитата Уакика гила бавмано Лелите кенео Алилите кенео Аманамано Ayo vesco romanio O alosate abel basmati Ya sabate alosa И горето да заповяда тук. Я sabate alosa
за Вешко манекена, за Станислав. И аз за Вешко. Go away. И за Вешко манекена. Айде така да се. Всички да поздравим. Забавката специално за брата на Вешко. Забавката специално. Не чуваш от тебе колоната. Hey! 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 Благодарим на компанията. Продължаваме нататък с поздравите. Защото може ли да знам кого да слушам? Може ли... Стоп, музика, стоп! Може ли никой да не ми се кара на мен, ако обича? Моля ви се. Приятел съм с всички вас, страшно много ви обичам. Правя това, което ми казва. Той ми казва едно, шепа ми казва друго. Много ще се обида, ако някой се кара с... За Дарина специално.
carriera, VIP Dula, Varenza Perdosia, Voce Zlatokera, Gheorghean Mari carriera, Zakonisia, Nesvicheza, sa bombardiria. Selfie, selfie, tu queria, Corranzo canando si queria, como reparti che discoteca, tu stili saringhe si coea. Selfie, selfie, tu queria, Corranzo canando si queria, como reparti che discoteca, tu stili saringhe si coea. Sì, mi muovo perfetto. Oggi che rinasare con Facebook e ne vestiche, cresciuto domani che ni si alza con fratelli. Oggi che rinasare con Facebook e ne vestiche, cresciuto domani che ni si alza con fratelli. Zakoni si ha le sfichezza sa bombardiria. Haide Chiusene! Selfie, selfie, tu chiedi Razzutanando si chineia, dopo reparti chi discoteca, tu stili saringhe si caea. Selfie, selfie, tu chineia, razzutanando si chineia, dopo reparti chi discoteca, tu stili saringhe si caea. A selfie, selfie. Браво на малката принцеса за най-добрата. От бата Лазар и неговото семейство, специално за вашата компания. Добре. Да виждам имената на всичките, специално за всички вас. Чувствайте се поздравени. Пожелание на компанията Яша Бана бе, момчета. До. Ти тук ли си? Половината ще правим да има за всички. Яла, яла! Хайде за ваша компания специално. Нещо. Яша Бана бе, ойна Бана бе. Яша Бана бе, ойна Бана бе. И çay güzelde, oyna yerde, düşmanlarda çıtır çıtır. Yaşa bana be, oyna bana be. Yaşa bana be, oyna bana be. И çay güzelde, oyna yerde, düşmanlarda çıtır çıtır. Hey, socialna компания. Античама, против град Шама. Античама, против град Шама. Античама, против град Шама. Барубия, какира. Античама, против град Шама. Античама, против град Шама. Античама, против град Шама. Барубия, какира. Живей без себе, играй без себе и върни ме де, гюбъците де. Живей без себе, хубавиците. Живей без себе, играй без себе. Живей без себе, играй без себе и върни ме де. Ало, сега продължаваме с твоята девятка. Хайде, специално за компанията. Само за Ботевград специално!
Маша. Благодарим. Благодарим на танцуващите. Живи здрави да сте. Продължаваме с следващата компания. Къде отиде бате Лазар? Да, знам. И за мен. Добре. Хайде. И така, поздрав от Васко, специално от абитурента, за семействата на Пепа и на Краса, като казва, че много ви обича, понеже го подкрепяте във всичко. Ама ти знаеш, че и те те обичат. Знаеш, нали? За втората майка на Васко специално. Да, айде. Айде, милиони звезди. И поздрава е също така от абитурента, специално за останалата част от масата. Чувствайте се поздравени, специално за вас, на здраве. Играйте и аз ще пиете и се веселете. Айде всичките горе да играете. Да. За Пепа и за Краса специално също поздрав от мен за тях. И за шефа! Айде, шефче! Да. Колко ти течела, колко нощи аз не очаквам и години те съдя. Съня си, тихо аз проплаква. Милиони звезди ще сваля, слънцето дори ще затъмня. За усмивката желана, роб навеки аз ще стана. Само тя ще ме топли в света. Милиони звезди ще сваля, слънцето дори ще затъмня. За усмивката желана, роб навеки аз ще стана. Само тя ще ме топли света. Поздрав от мене и от Криси за двамата абитуренти специално. Чуваш ли моя сон? Аз не зная, ала се надявам всеки миг с любов сърцето празно да остана. Милиони звезди ще сваля, слънцето дори ще затъмня. За усмивката желана, роб навеки аз ще стана. Само тя ще ме топли света. Милиони звезди ще сваля, слънцето дори ще затъмня. За усмивката желана, роб навеки аз ще стана. Само тя ще ме топли света. Само тя ще ме топли света. Благодарим на танцуващите, живи и здрави да сте. Продължаваме, Криси. Добър вечер на вашата компания. За бата Асен, за Леля Анета, за Леля Щянка, за принцесата от София и за принца от София,
за Иван, за техните деца, за Ицо и Боби, за брачелите Васко и Капка, на които бате Лазар е кръстник, за Мико, за нашия приятел, за Цура, за Ники и за Сара, и за най-лудия специално, за малкия Васко. За брачеда Дани, за неговото семейство и за Петър специално. За сестрата и за зета на бате Лазар. Да бъдат живи и здрави. Какво да ви направим? Айде, момчета, до пияно. Сваки дам. За цялата компания, по тяхно желание, една хубава сръбска песен на Емир Хабибович. Сваки dan sve mi dalja i dalja ti postaješ, sretnem te, al ti praviš se da mene poznaješ. Sreću sam ubio kad sam te izgubio, možda to sam i zaslužio. Čuvam te u grudima, tražim te u drugima. Nema te, a ja sam kriv. Živim još, a nisam živ. Благодарим на оркестъра. Още малко ще им направим на компанията. Един хубав кючек от оркестъра. Леля Стоянка да стане да играе. Да се качи на масата. Така каза. Само соло барабани без корико, България, първи коридор, тежка категория.
Това беше за вашата компания. Живи и здрави! Айде, бате Лазаре. Ела тук при мене. Мадара. Добре, бате Васко казва поздрав. Васко с неговата съпруга. Той казва също Васко. Значи за другия Васко, специално за неговата съпруга, за Чопиклечка. Мариан. За Мариан. Еро ли беше? За Албанец. За албанеца специално. За нашите добри приятели Гошко с неговата съпруга. За бате Гошко, за неговата съпруга, за добрите приятели. Семейството. Да изпратиш там за семейството на Валери, За всички царици. за всички цаненци. Специално за вас. Какво искате да ви направим? Коя? Казвай бързо, брат. Казвай. Песен, чучек. Чучек. Айде един кючек специално за улица Мадара да играят. Поздравява Пешко, Елито, които също правят бал след няколко дни. С пожелание да бъдат живи и здрави. Поздрава се връща от бате Пешко. Коя песен? С хубавата песен "Продават се, мамо, белите манастири" и така нататъка, в изпълнение на малкия Иван Дяков. От бате Пешко поздраве специално за всички гости и най-вече за Рико Бенд, а ние ти връщаме поздрава. От Рико Бенд и Алоша за бате Пешко. Живи здрав! Айде. За Алошата от Пешко специално. Белите манастири
Prodavat se mamo, velite manastiri, velite manastiri, bivaj mamo, so crnika luke.